Здравейте всички! Надявам се това състезание да протечете добре за всички състезатели, всички да сте удовлетворени от резултатите, всички вие да станете едни големи спортисти и добри хора. Пожелавам ви успех и сега ще дам думата на генералния секретар на Българската федерация по джудо, господин Асен Кораджиев, за да открие състезанието. Скъпи състезатели, треньори и приятели на джудото, искам от името на Българска федерация по джудо да благодаря за вашето присъствие тук, за присъствието на отборите от Русия и Сърбия, за това, че уважиха този международен турнир. Искам да изкажа също адмирации към община Пазарджик, която през цялото време и лично в лицето на нейния кмет господин Тодор Попов, в момента тук присъства представителя на общината господин Кожухаров, която винаги е обърната с лице към нашия спорт и всячески го подпомага. Спорта джудо в града. Искам да благодаря също на основния организатор, спортен клуб Кодокан, в лицето на Георги Георгиев и да пожелая на всички участници с много труд, желание и мотивация да се стремят да постигнат тези успехи, които постигна Георги Георгиев на световното татами. Позволете ми от името на федерацията да уважа представители на общината и на спортен клуб Кодокан. Thank you.